Обещаха ми да направят пътища и обратна канализация. Гледам, живееме в мезерия. Няма никакво средство. И хората ходят окалени. И Бокука ни идва да събират от предприятията, уж обещаха, нищо няма. Пътища гледам по дупки в дупки, от всякъде, мърсотия, хартия, плазмови. Уж живееме ние в 21 век, живееме, няма добро отношение и лоши пътища. В другите села има асфалт, където три къщи има, асфалт има. Тук ние сме една крачка от града, няма нито асфалт, нито вода, нито контейнери както трябва. Ние сме тук към 60 жители, 80, може би 120. Но обещаха да ви направят пътя, не са оправили пътя. Сета отидат на градината, кално, обувките кални са, мръсни са ти, дрехите също така. Пак деските взимаме 35 лева, повече не. За градина ли, за обувки ли.